и после още 20 числа. Изведете колко пъти се среща търсено сред 20-те числа. Ще ви дам пример. Например, ако търсено е 7, а въведените числа са 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17, 6, 7, 8, 7, 7, 5, 3, 7, 7, 9, 7, 2. Това колко числа са, бе? Да, бе. Сериозно ли 20 ги направих? Стига, де. Вашата програма трябва да изведе 8 пъти се срещала седмица, я да видим така ли е, веднъж сред 20-те, втори път, четвърти, шести, седми път. Търси се въведеното число. То се среща 7 пъти. Добре, айде, за да дам още примери, ако това пък е 777, също не трябва да го преброиме. Окей? Трябва да преброим срещанията на числото. Т.е. ви улеснявам, мисля. Съгласни ли сте? Направете тази задачка бързо, защото мисля, че е лесна. Давайте смело. Супер! Съществува шанса да няма компютър за тебе, в който случай... Не те чувам. Супер, това звучи сякаш, че може да се оправи, кажи. Пробвахте ли? Супер! Знаете, че докато нямате работещ компютър, трябва да работите с другарче, а веднага, щом мина и ви ги оправя и ви ги погледна, ще видя какво мога да направя за вас. Издържани батерията по някакво секунди. Привет! Ще може ли да включите този лаптоп бързо в контакта? Добре, момичета. Пак са видеото ще...